Здравейте! Днес ще ви покажа приложението Speech to SRT. То представлява генератор на субтитри при избран видео или аудио файл от нас. Така, стартираме приложението. От бутона Convert избираме файлът за обработка. Ето тук избираме един примерен файл. AVI. В терминала виждаме информация за самия файл и изчакваме нашето приложение да обработи субтитрите. Тъй като избраният от мен файл е доста дълъг, ще прекратя процеса на обработка и ще видим субтитрите до там, където е стигнало приложението. Така, субтитрите се запазват в директорията на самото приложение. Ето и това са субтитрите на клипа, който избрах аз, до там, докъдето стигнахме. Благодаря за вниманието.